Коста хора, съм на Кербеге. Днес ще ви покажа как си бустите FPS-а на Minecraft или на каквото и да е. Ще ви покажа два начина. Първият е, влизате в локален диск C с ляво бутон на мишката, цъкате върху него и свойства. Тук почистване на диска. Ще чаках да ви зарадя. Спирам клипа, когато се заради, се връщам. И да, хора, пак съм тук. Когато се заради, трябва да ви излезе това. Ако сте на Windows 10. Сега изчистване на системни файлове. Ще чакате и тук да ви зарадя. И пак се връщам с малко, когато ме заради. И да, хора, когато се заради, трябва да излезе това. Тук да цикате ОК. Изтриване на файла. И да. Тук чакате да ви заради. Няма да спирам какво, тук ще го спра вече. В смисъл първия начин. Да да бустите FPS-а. На мен това няма смисъл да го се правя. Окей, ще го изчакам. И така. Заради ме и след това натискате ОК и всичко е готово. Така. Втория начин е prefetch или каквото и да е. На мен не ми излиза, защото всичко ми е на процент, 10%. Преди малко ги изтрих спокойно. Нищо няма да ви изтрия, ще ви оставя само вашите работи. Някои работи на компа ми трябваше да изтрия. И да, надявам се да съм ви помогнал и да, до скоро.